Какво става, хора? Аз съм Иван, това е Златина, това е брат ми Илян и в днешния епизод гледате каналът на криениците. Ще гледате как играем криеница, за това че абонирайте се за канала, лайквайте и аз мижа първи. Така че 1, 2... Ето го Илян. Първият Илян за плюв. Къде е Златина? Аз знам къде се е скрил. Поза мен! Така хора, Илян мижи. Аз печели! Аз ще ти кажа кога е готово. Така хора, сега Илян миже. Илян, не искам някъде. Не гледай! Аз исках там. Те и двамата. Също ли? Аз как ще го изначати. После трябва да отреместиш това. Трябва после да отреместиш това на ластата. Така е. Чакай. Влиза вътре. Давай, аз ще ти помогна. Ама Илян ще мижи. Хора, Илян мижи. Тай. Аз ще ти кажа кога е готово. Така, сега Илян. Аз исках там. Те и двамата. Също ли? Аз как ще го изначати. После трябва да отреместиш това. Трябва после да отреместиш това на ластата. Така е. Чакай. Влиза вътре. Давай, аз ще ти помогна. Крием се. Готово! Ето ги, братя! Толкова силно му дава. Пу за братинка и пу за брат. Дръж ми телефона малко. Не мога. Ще броя до 30. Едно вече. Хора, пак се съврях в някакво място. Не знам кое е. Така че идва хора. Извън нашата стая, в моята стая и направи. Точи. Самия път, сам път. Идва. Първо чух глас. Ла-ла-ла. Поза Илян!
Кеферемица и пан. Бягай. Знаеш, обаче няма да ми кажеш.